Топ 5 мои най-любими чифта очила. Тези са моделът Timber от iStyle.bg. Изглеждат уникално, страхотно седят на по-прави лица, такива правоъгълни лица. Хората, които имат късмет да имат такива по-правоъгълни лица, като мен, им отиват всичките очила на света. Имаме Como. Тези очила са малко по-специфични, може би не за който имам с Future, те са малко по-така аристократични. Като ги нося тези очила, се чувствам като богат софиянец. Общо. Гледам всички през призмата на тези очила и си казвам, всички хора, които не носят тези очила, не са софиянци. Ако искате да се чувствате така, както се чувства един кореняк софиянец, какъвто аз не съм, си вземете тези очила. Marble, този ми е един от най-любимите. Става за абсолютно всичко, всеки един аутфит. Така особено като сложа качулката, се чувствам все едно отивам да излизам на кристал. Имат много як лилав филтър. Не бях подготвен за това. Не съм най-добрият инфлуенсър на света, аз не съм инфлуенсър. Аз просто правя клипчета в YouTube. Breeze, един от най-яките филтри, които съм слагал. Живота през тези очила изглежда така ще 2008 година, когато нямахме никакви проблеми и живота беше малко по-мек. И на първо място, но не на последно, Finn Brown. Тези очила мога да ви накажа, че са като хипстър, без да сте хипстър. Най-висок клас UV защита и безплатни доставки в цяла България на всичките слънчеви очила от iStyle.bg.